Здравейте, скъпи приятели, това е Виктор Life Secret Channel. Отново приветствам ви на канала Семпер Виктория, където Виктор там е победата. Сега пак ще се върна набързо в една тема, която и преди съм правил в моите видеа. Това е безопасната ударна техника. Значи виждам все повече и повече да се бие неправилно, да се травмират млади хора. Какво имам предвид? Значи раменната става при ударна техника с ръце не е направена да поема големи механични натоварвания. Когато тя се използва за удари, най-често, които може да видите в боеве в bare knuckles, така наречените, и в боксове, се бие основно с раменна става. Ето това нещо, както го виждате, особено ако удар е с голямо движение в раменната става, с голяма амплитуда, рано или късно води до травми на тези стави и до увреждания. Затова трябва много добре да подберете ударната техника, така че да запазите лостовете на тялото. Не бийте по този начин. Моят съвет е: не бийте по този начин, просто рано или късно ще имате травма. Затова, който иска да научи правилната техника, нека се свърже с мен. И ако има желание да тренира, нека се свърже с мен. Аз ще обуча и ще покажа правилната ударна техника. Благодаря ви, скъпи приятели, бъдете здрави, до нови срещи!